Една лепенка на носа ли ще ми оправи дишането, бе? Стига, бе! Точно това се казват повечето хора преди да пробват и аз бях точно като тях. Много добре помня първия път, когато чух за лепенки за нос. Реакцията ми беше абсолютно скептична, защото звучеше прекалено просто, почти като някакъв евтин маркетинг трик, който се продава на хора, които ще повярват на всичко. И мисля, че това е напълно нормална реакция, защото ние сме програмирани да вярваме, че сложните проблеми изискват сложни решения. И когато видим нещо просто, инстинктивно го отхвърляме като несериозно. Но истината, която научих, е, че много често точно простите решения работят най-добре, защото те адресират физическия корен на проблема, а не се опитват да маскират симптомите с нещо сложно и скъпо. Лошият сън, хъркането, сухата уста, дишането през устата. При огромен брой хора всичко това има една обща причина в основата. И тя е, че носът просто не пропуска достатъчно въздух, особено когато легнеш. Лепенката за нос прави едно конкретно нещо. Разширява механично най-тясната част на носния проход и това не е магия, не е плацебо, не е чудо, а чиста физика, приложена във форма, която е лесна за използване всяка вечер. В момента имаме летни намаления на nosway.bg, така че ако и ти си скептик, това е идеалният момент да пробваш с минимален риск и сам да си съставиш мнение. Линкът е в биото.